презрително, не разбират какво говоря. Може би забравят, че и те са били от вида на хвърчащите хора. Питаш от кои съм? От вида на хвърчащите хора. Питаш от кои съм? От вида на хвърчащите хора. А ти питаш от кои съм? От вида на хвърчащите хора. От кои съм? От вида на хвърчащите хора. Правя си каквото ме радва, рамки да си поставям не трябва, защото почвам да се товаря. Губи се чарът, не си заслужава, сещаш се. И не знам дали съм права, ама да съм толкова сериозна някак не ми приляга. Затова намирам си причини да се смея и в грешките. Най-добре така, иначе ще ми излязат много бръчки между веждите. От кои съм? От вида на хвърчащите хора. Питаш от кои съм? От вида на хвърчащите хора. А ти питаш от кои съм? От вида на хвърчащите хора. От кои съм? От вида на хвърчащите хора.